скъпи състезателки, треньори, ръководители на отборите, скъпи гости, добре дошли на 19-тия коледен турнир по волейбол за Купа Иван Николов. 19 години в това училище, в тази зала, благодарение на ръководството на 81-во училище Виктория Юго, на волейболен клуб Звезди 94 с голямата помощ на Столична община, Българска федерация волейбол, Министерството на младежта и спорта, 19 години се провежда този хубав турнир. Най-дълголетния в историята на българския волейбол. Всяка година идвате все по-хубави, все по-големи, все по-израсли в майсторско отношение, благодарение на вашите треньори. 19 години не са малък срок. Малко от вас са родени преди 19 години, другите са по-малки, нали така? Можете да си представите за какъв турнир става в момента. Давам думата на господин Емил Христов, директор на 81-во училище, домакин на състезанието. Господин Христов. Уважаема заместник-министър госпожа Найденова, уважаеми гости, спортни деятели, треньори и спортисти, добре дошли в 81-во средно общообразователно училище Виктория Юго за провеждане на 19-тия турнир по волейбол за Купата Иван Николов. Турнирът се явява среща на най-добрите девически отбори в България, които на този турнир показват своето майсторство, своите постижения в областта на волейбола и се явява трамплин за тяхното бъдещо развитие в женските клубни и национални отбори. Позволете ми от ваше име и от мое име да благодаря на Министерството за младежта и спорта в лицето на госпожа Найденова, на Столична община, на Българска федерация по волейбол в лицето на първият вице-президент на федерацията господин Кънев. Позволете ми също така да благодаря и на съорганизатора волейболен клуб Звезди 94. Без всички тези институции този прекрасен турнир не би могъл да съществува. Желая на всички отбори и състезатели успешно представяне и почетно класиране. На добър час!